Добре си помислете какво имате, защото някои хора биха дали всичко да са на ваше място. Повярвайте ми. Денят беше 1 юни, празник на детето. Разхождах се в морската с усмивка на лицето. Момчето, с което бях, не спираше да дрънка и да мрънка, че не му се бачка тука навънка. Изведнъж му стана нещо странно, млъкна и оклюма. Стоя около 2 минути без да каже дума. Леко трепереше, беше супер притеснен, с гръб към мен. После се обърна с поглед на сълзен. Заговори, че баща му след 1 месец се връща и тяхната къща вече няма да е същата. Разказа как като малък често се е криел от баща си, който пиел и с колана си го бил. Познава го отдавна, но не бях и подозирал, че някой някога така го е третирал. Татко му моряк, пътува от много млад. 7 месеца спокойствие, 3 месеца ад. Цигански шамари, дясната му буза пари с юмрук като чук, къде ли ще се стовари. Изливаше си мъката, като че бях попа. Аз разбрах, но стоях и мълчах като гроб. Не знаех какво да кажа, гласа ми беше в почивка. На лицето ми отдавна вече нямаше усмивка. Голям мъж беше, а ревеше като бебе. Радвай се, че никога не се е случвало на тебе домашно насилие в страшно изобилие. Бащата ритал майката и питал ся боли ли бе. Държал се със съпругата си като с лукиня, завряна домакиня, изтормозена и синя. Това е за всички лапите, които мразят родителите, защото не ги пускат на дискотека или ги карат да учат повече, или им се карат за някакви други глупости. Оценявайте кой имате тапачета.